някой дъст. Да, бе, рад. Са, кой значи, тия са някакви... Някой дъст, искаш ли? Са някакви пълни хакери, Да. значи... Искаш ли? Може да. Значи, рад, просто аз... Да, рад, Да, рад. Значи... Пълни хакери с всички врата. Ето. Успях да стигнам тук на тяхната база, съм зад една кофа. О! О, е. Знамето е празно, няма никой. Брат, дай бързо. А, не, дин. What the shit? Възвърнахме си знамето. Стига си фекал. Иво, сега, успокой се, дишай дълбоко. Да, един мой приятел. Праздал, диша. И той вярно диша. О, някакъв зле знамето, брат. Някакъв зле знамето, сега го гоня. Давай. Това вече е олигофренски. Стига, бе! Какво правиш, бе? Не знам. Ще побеснях от тези. Изчезвам се, Аз, Валка, изчезвам, да не се среди. О, видях то с знаем, ама... То сме ринджи смотан, брат. То сме ринджи. Точен сървър! 7 или 2 човека, избирайте. Двама. Достойно. Ще взема знамето. Ще им взема знамето. Ето го. Авка пичага. Авка пичага. Прати Бързо го. е! Хора, моля ви, брат. Аз съм вътре. Абе, взех им флага, бе. Нищо, бе. Право е. Нали е много хакерски този сървър? Сигурно ще му бед, брат, са, брат. Ще имам човек. О, отивам в базата. Някакви идва към мен. Има 2 спектакли. Стига, бе. Куку. Готово! Какво И трябва да А, Като взема флагът, какво трябва да правя по дяволите? Това ти ли си въвлед? отиваш да връщаш до предния флаг. Нашия флаг трябва да идиш с техния флаг. Взех им техния флаг, са... И сега отивай към нашия флаг. Също бързо. Сега съм там. Ама няма флаг там, нали? Гледай червения квадрат на мапа. Как Няма. се? Аз съм в това. Де. Окей. Юно. Какво случва?